Здравейте на всички, аз съм Pinkie Pie и в днешния си урок за Telerik Academy ще ви покажа как да добавите роли и фичери в Windows Server 2008. И така, това е моята виртуална машина с инсталирания сървър. Първо какво трябва да направим? Влизаме в старт менюто, в Administrative Tools и намираме Server Manager. В Server Manager в началния екран Server Manager получаваме обща информация за инсталираните роли, за фичери, както и допълнителни конфигурации, сториджи и прочее. За да добавим нови роли, избираме от прозореца в ляво Roles. От тук избираме Add Roles и това е уизърта, който ни се отваря, когато тръгваме да добавяме нови роли. Първият екран е като help за новите потребители с по-добри практики, като администраторски акаунт да има по-добра парола, да имаме статично IP и прочее. Избираме Next. Тук е важната част, където да изберем какви роли да добавим за нашия сървър. В случая аз ще избера DNS сървър. Излизаме грешка, че в момента нямам статичен IP адрес, но ще му дадем install DNS сервер anyway. По принцип, ако бяхме избрали някои от другите сървъри, можеше да ни се появят други опции, като за конфигурация, например, на DHCP сървъра и прочее. Тук нямаме такова нещо, освен допълнителна информация за DNS сървъра. И даваме му на бутона Install, за да инсталираме самия сървър. И готово. Излезе прозореца, в който е изписано, че нашия DNS сервер е инсталиран с един warning и informational message, т.е. информационно съобщение. В случай, че апдейтите на нашия Windows не са, че апдейтването на нашия Windows не е автоматично активирано, и другото съобщение е за допълнителна информация за конфигурирането на нашия DNS сервер. Избираме Close и ще преминем към следващата стъпка. Това е инсталирането на фичера. Като ето, тук в момента не излиза като информация, че сме инсталирали DNS сервера. Избираме Features. Избираме отново бутона Add Features. И излиза другия важен прозорец, в който ни показва какви фичери можем да инсталираме. Аз ще избера в този случай Telnet клиент. Избирам него, даваме на бутона Next и отново даваме бутона Install. И готово, нашият Telnet клиент беше инсталиран, като в случай отново имаме един warning и това е абсолютно същия, че автоматичните апдейти не са активирани. Избираме Close и можем да видим в съмарито на Server Manager, че промените за ролите, както и за фичърса, са обновени и не се появяват. Допълнителна информация за ролите и за фичърсите ще бъдат дадени в описанието на клипа. Това е от мен. Благодаря за вниманието.